Днес етапът е много тежък по принцип. Твърд терен, много прах, пепел и не се вижда и трябва да пускаш останалите коли на дистанция, за да можеш да имаш видимост реално къде караш. Етапът беше много прашен. За наша радост и за наш късмет нямаше коли отпред. Той има и рима даже. Прекрасно беше. Забавлявахме се на макс. Колата издържа на цялото това напрежение. Радвам се, че завършихме днеска и отиваме да се подготвим за утре.